Нарцисизма в момента е много голяма тема. В Америка също правят филми на тази тема в момента и аз Евалата казвам на продуцентите на всички психолози, които събраха тези персонажи там. И затова и стана такова шоу и най-гледаното от Ергените до сега е този сезон. И Нарциса наистина прави едно такова шоу, където ние не можем да разберем никога какво точно става. Той е привърженик на една, в същото време говори за друга, обаче успява да я държи и тази и става една мешаница невероятна. Когато са толкова много жени замесени, ние без да искаме почваме да си правим конкуренция една с друга. И това между другото е и в твоята истинска история го има, как ти когато е намесен нарцисист, две жени могат да застанат една срещу друга. Когато нарцисистът излезе, тези жени си стават приятелки. Тоест ние си помагаме една на друга по принцип, но когато е намесен нарцисист, той ни настройва една срещу друга. И това много го видяхме в предаването.